Аудиокнига Наш дом по медиума Шико глава 32, новини за Венеранда. Връщайки се през окъпани от луната парк, аз изпитах единствено очарование. Тези големи приветстващи дървета и озеленяване задържаха моето внимание. По индиректен начин това провокира обясненията на Нарсиза, която изясни скритите ми въпроси. В този голям парк, каза тя, не само се намират пътеките към ниските зони Умбрал, нито само растителните култури за хранителни сокове. Министър Венеранда създаде отлично оформление и дизайн за образователни цели. Забелязвайки здравословното ми любопитство, тя продължи да изяснява. Те са известни като зелените салони за образователни дейности. Сред големите редици дървета съществуват красиво очертани ограждения за конференциите на министрите на възстановяването. Най-красивото е запазено за лекциите на губернатора, когато той благоволи да ни посети. Други се използват от гости, министри и студенти като цяло. Елегантно издигащите се дървета периодично се покриват от цвят, създавайки идеята за малки цветни кули с естествен чар. По този начин имаме в небето нашия гостоприемен покрив с благословиите на слънцето и на далечните звезди. Колко прекрасни трябва да са тези дворци на природата, възкликнах аз. Без съмнение продължи сестрата с ентусиазъм. Знам, че точно преди 40 години проектът на министър Венеранда, според това, което са ме информирали, предизвика големи аплодисменти в цялата колония. Тогава започна кампания за изграждане на природни салони. От всички министерства поискаха да сътрудничат, включително Министерството на Божествения съюз, което подпомогна действията на Венеранда за изграждане на възхитителни беседки из целия аквапарк. Навсякъде се появиха прекрасни кътчета. Най-интересни обаче, според мен, са тези въведени в училищата. Те се различават по размер и форми. В образователния парк на Министерството на изясняването, министър Венеранда създаде един истински замък от растителност, във формата на звезда, в който са разположени пет големи учебни класа, водени от пет различни инструктора. В центъра му има огромен апарат, предназначен за демонстрации на изображения, подобен на земния кинематограф, с който е възможно едновременно да се показват пет различни проекции. Тази инициатива значително подобри града, обединявайки в едно полезната служба, практичността и духовната красота. Възползвайки се от нейната естествена пауза, аз попитах, а билите в тези зелени салони, подобно на големите земни стадиони ли са? Нарсиса се усмихна и подчерта. Има разлика, Министърката разработи евангелските картини от епохата, белязала преминаването на Христос през света, ползвайки ресурси от самата природа. Всяка природна зала има пейки и кресла, скулптурирани от веществото на пръста, покрити с мека и ухаяща трева. Това и придава отличителна красота и характерен вид. Организаторката каза, че би било честно да си спомним проповедите на учителя на Средбрега по време на пътуванията му по Тиберия и от тези спомени се появи начинанието за природната мебелировка. Опазването на залите се нуждае от постоянна грижа, но красотата на гледката представлява огромна компенсация. Любезната сестра замълча за миг и, забелязвайки мълчаливия ми интерес, продължи. Както вече ви казах, най-красивата зона в нашето министерство е запазена за лекциите на губернатора. Венеранда научи, че той винаги е харесвал древни елинистични пейзажи и я е окраси със специални характеристики, формирани малки водни канали, грациозни мостове, мънички езерца, със сенчести беседки от дървета и пишна растителност. На всеки 30 дни цветята се сменят по видове, затова всеки месец от годината показва различен цвят. Най-хубавият аспект е запазен за декември, в чест на раждането на Исус, когато нашата колония получава най-красивите мисли и най-енергичните обещания от нашите другари, инкарнирани на земята – а ние от своя страна изпращаме пламени потвърждения на надеждата и служението към висшите сфери в чест на учителя на учителите. Тази зала е радостна нотка за нашите министерства. Вероятно вече знаеш, че губернатора ни посещава почти всяка седмица в неделя. Той остава в продължение на часове, обменя мнения с министрите на възстановяването и говори с работниците, предлага ценни предложения, проучва нашите гранични квартали с ниските зони умбрал. Приема нашите посещения и даване на обети и оттешава възстановяващите се болни. Понякога, когато има време вечер, той остава да слуша музика и да присъства на спектакли, организирани от деца и младежи от нашите училища. Повечето посетители в наш дом идват в нашето министерство само за да видят този природен дворец, който комфортно побира повече от 30 000 души. Слушайки Нарсиза, изпитах смесица от радост и любопитство. Залата на министър Венеранда продължи тя с вълнение. Също един великолепен салон, чието опазване изисква специални грижи. Всичко, което можем да направим като признание, е нищо в сравнение с изключителната отдадена служба, която тя, като безкористен слуга на Бог, ни е дала. Тя е въвела многобройни благоприятни мерки в това министерство в служба на най-нещастните жители на града. Нейният принос на работа в наш дом се смята от губернаторството за един от най-достойните – тя е създанието, което има най-много работни часове в нашата колония и е най-стария служител в правителството и в Министерството по принцип. Тя продължава активна служба тук повече от 200 години. Впечатлен от информацията, аз продължих. Колко ли почтена трябва да е тя? Вие го казахте много добре, отговори Нарсиза. Тя е едно от най-извисените същества в нашата духовна колония. Един на десетте да министри, които работят с нея в ръководството на Министерството на възстановяването, винаги я изслушват преди да вземат някакво важно решение. В многобройни случаи губернаторът се е позовавал на нейното мнение. С изключение на губернатора, министър Венеранда е единственото създание в наш дом, което е виждало Исус в сияйните сфери. Но тя никога не коментира този факт от нейния духовен живот и избягва и най-малката информация в това отношение. Мога да ти кажа за едно друго значимо събитие, свързано с нея. Един ден преди 4 години наш дом се подготвяше за празник. Братствата на светлината, които управляват християнските съдби на Америка, дойдоха да отдадат почета си на Венеранта и да й предадат един медал служебни заслуги, за това, че е първото същество в колонията изпълнило 1 милион часа полезно служене, без прекъсване, без да се оплаква и без обезкоражение. Тя е първата в колонията, на която е присъдена такава чест. Една благородна комисия дойде за да връчи почетния дар, но посред общото ликуване, докато на площада бяха събрани губернаторът, министрите и тълпата, министър Венеранда получавайки медала, просто поплака тихо. След това тя дари трофея на архивите на града, заявявайки, че тя не го заслужава и го прехвърля на колективната личност на колонията, въпреки протестите на губернатора. Тя поиска да бъдат отменени всички възпоменателни празници, с които се планираше да се почита във времето това събитие. Тя никога повече не коментира това благородно постижение. Каква необикновена жена, казах аз, защо не обитава някоя по-висша сфера? Нарсиза снижи гласа си и каза: Вътрешно, дълбоко в себе си, тя живее на нива, превъзхождащи нашето много повече, но остава в наш дом само от един велик дух на любов и себеотрицание. Чувала съм, че тази възвишена благодетелка работи над хиляда години за една група обичани хора, които все още пребивават на земята, и тя ги изчаква търпеливо. Как бих могъл да я опозная? Попитах аз впечатлен. Доволно от моя интерес, Нарсиза отговори. Утре вечер, след молитвите, министър Венеранда ще дойде в нейната зала да изнесе пред някои ученици една лекция за мисълта.